нататък секунда. Ела? Какво е това? This is fun. Окей. Чакай малко. Нала, дай на баба Доти. Дай на баба Доти. Дай на баба Доти. Какво е това? Ела ти дадеш на баба Доти. Thank you, mommy. Дай на баба, мамо. Кажи happy birthday на баба, окей? Айде, дай на баба. Какъв голям подарък. Ма тя твърде носи. Айде, какво ще кажеш на баба? Това на баба подарък. Thank you. Happy birthday, баба. Айде, кажи happy birthday на баба. Айде. Какво ще кажеш на баба? Това не е баба, ли си? Цункай баба. Ела, миличко. Дай цунк. Дай цунк. Даш за цунк. Но, цункай баба. Цункай. Благодаря. Честит рожден ден да ти. Дай, аз благодаря. Мерси, Дочка. Аз мерси. За какво? Мерси ти. Как за какво? Сега искате да се пукаш. И не ти ли харесва? Много ме. То сега ще се пукам. Ще да бъде. Ние за това сме я купили.